Buenas tardes y bienvenidos un miércoles más a la serie de webinars Fundamentos de Fe y Ciencia. Esta es nuestra décima semana. Това е нашата десета седмица и сме на втората беседа от модула, посветен на биологията, в който ще говорим за генетика. Още веднъж благодарим за посвещението и усилието на нашите преводачи, които правят възможно да можете да слушате темите на 8 езика. Вече знаете, че беседите се записват и след ден-два ги качваме на нашия канал в YouTube GRI Life Creation, също на 8 езика. Така че, ако някой ден не можете да се свържете с нас по някаква причина или пък ако от наша страна имаме проблем с някои от езиците, няма никакъв проблем, защото съвсем скоро ще имате вебинара на разположение, дори и да е на запис. Също така, даваме на ваше разположение списък с допълнителни материали в формата на документ Google Docs, който актуализираме всяка седмица. Давам ви линка под чата. Ahí lo tenéis. Вече го имате. Въпреки, че повтаряме това всяка седмица, все още има хора, които се бъркат и отново ще обясня как можете да се свържете с нас по време на беседата. Запазваме раздела въпроси и отговори за въпроси по темата от деня. За всичко останало използваме чата. Днес искам да се възползвам от вашето внимание, за да направя нещо като самопромоция. Ще ви разкажа много накратко за една инициатива, която току-що задействахме от Европейското седалище на Геонаучния изследователски институт. В вебинарите настояваме много за важността на доктрината на сътворението за християните, които вярват в Библията. Но понякога забравяме една важна част от посланието на сътворението, което няма нищо общо с процеса на сътворяване, а с пазене. Когато Бог създаде човека, му заръча да пази останалото творение и това все още е наша отговорност. Но ние се проваляме все повече в този аспект. От нашия институт бихме искали да насърчим грижата за природата от страна на християните и искаме да го направим като започнем от началото. За да се грижиш за нещо, трябва да го обичаш, а за да обичаш нещо, трябва да го познаваш. Нашето общество днес е много далеч от природата. Затова вярваме, че първата стъпка е отново да се свържем с творението. Затова измислихме една дейност, която е много простичка и всеки може да направи нещо от своя дом. Състои се в това всеки да засади едно растение от семенцето. Проектът се нарича Засади растение и се състои точно в това. Да се засади едно семенце и да се грижим за семенцето, докато то стане растение. И да споделяме тази опитност с други хора. Ще лансираме проекта след няколко дни. Ще намерите информация в нашите социални мрежи и в една отворена група във Facebook, която създадохме специално за проекта. Бих искала всички да се присъедините към тази инициатива и да ни помогнете в разпространението. Търсим, освен това, инфлуенсъри и посланици на проекта за различните страни в Европа. Така че, ако някой от вас би искал да сътрудничи, моля ви да се свържа с мен чрез електронната ми поща. И така, направих рекламата, сега ще се помолим и започваме с днешната беседа. Скъпи Господи, благодарим Ти за Твоята любов, за Твоите благословения и за чудесната природа, която си ни подарил. Моля Те да ни помогнеш да Те хвалим и да пазим природата и да бъдем внимателни днес в посланията, които отправиш към нас. Молим Ти да ни придружиш днес, да бъдеш с всички хора, които те слушат
и да могат да те видят чрез природата. В името на Исус. Амин. ДНК и дизайн. Миналата седмица говорихме малко за ДНК и за протеините. Казахме, че ДНК е направена от 4 вида части, наречени азотни основи или бази, и че протеините са направени от аминокиселини. Също така ви показах тази картинка като подготовка за това, за което ще говорим тази седмица. Казахме, че ДНК и протеините са взаимосвързани, те са като яйцето и кокошката, че без ДНК не може да има протеини, но без протеини пък не може да има ДНК. Именно това ще обясним днес по-подробно. Нека да започнем от начало. Преди да дойдете на този вебинар, какво си мислехте, когато чуете думата протеини? Сигурно една картинка подобна на тази. Богата храна на протеини. Месо, риба, яйца, зеленчуци за вегетарианците. Защо е важно да включваме протеини в нашата диета? Важно е, защото протеините са тухличките, с които е построено нашето тяло. Това е суровината за изработване на клетките, тъканите и органите. Но протеините не са само тухли. Също така са и средствата, които служат за поставяне на тухличките на съответните места на тялото. И не само това. Също така са и машините, които отговарят за координирането на конструкцията и които правят така, че всичко, което се случва в тялото, да се случи в съответния подходящ момент и на подходящото място. Имаме протеини навсякъде. Косата е направена от протеини. Кожата е направена от протеини. Мускулите са направени от протеини. И това е на макрониво. Но ако отидем на клетъчно ниво, излиза, че протеините са молекули, които са много като количество и много важни. Защо? Ами защото протеините служат почти за всичко. Имат страшно много функции. Вече казахме, че служат като материал за конструкцията, но също така имат и функция на транспорт. Те пренасят неща от едно място на друго. Например, хемоглобина транспортира кислорода от белите дробове до останалата част на тялото. Други протеини са пощальоните на тялото и се грижат за това да се предадат посланията от едно място на друго място. Знаете за хормоните. Ако сте юноши или пък имате деца юноши, знаете за какво става дума. Хормоните са информационните протеини, които в определени моменти пътуват от мозъка или жлезите с вътрешна секреция до други части на тялото и дават инструкции, за да започне тялото да расте, да произвежда вещества, да се развива косата. Някои протеини функционират като митница. Те контролират това, което влиза и излиза от клетките. Други протеини имат защитна функция, като антитела, които всъщност ни защитават от инфекциозните агенти, като вируси или бактерии. И накрая, но не по-малко важни, са ензимите, които са специални протеини, които контролират стотиците химични реакции, които се случват в тялото. Нека да видим някои от тези протеини в действие. Сега ще ви покажа една анимация, в която ще видим 3 различни протеина. Първият, който ще видим, е храносмилателен ензим. Той натрошава молекулите от нашата храна на достатъчно малки парченца, за да могат да влязат в клетките. Вторият се намира в клетъчната мембрана и контролира какво влиза и какво не влиза в клетката. И
Последната е, последният протеин е любимият ми протеин. Това е кинезин. Той е протеин, който транспортира неща от едно място на друго място. Ако се вгледате, пътя, по който се движи, не е точно определен, а пътя се изгражда според нуждата и също е направен от протеини. Има много сладки крачета. Протеин. Въпреки, че тези протеини изглеждат много различни помежду си, всъщност всички те имат една и съща основна структура. Това са дълги вериги от аминокиселини. Тази част е много важна, за да се разбере добре. Ще обясним с анимация, за да се разбере по-добре. И предишната и тази анимация са фрагменти от документален филм на Illustra Media, който всъщност обяснява много подробно това, за което говорим днес. Препоръчвам ви този документален филм. Казва се "Произход" и е на различни езици. Тук виждаме модел на един протеин и въпреки, че го виждаме голям и кръгъл, всъщност е образуван от по-малки молекули, наречени аминокиселини. Има 20 различни аминокиселини с различен размер и различни химични характеристики. За да се образува протеина, стотици аминокиселини се обединяват, като образуват една верига в точно определен ред. Когато вече е готова веригата, тя се прегъва по точно определен начин върху себе си и тази форма е свързана с функцията на протеина. За да може протеина да се прегъне и да функционира правилно, аминокиселините трябва да следват точно определен ред. Как може да се образуват протеини толкова дълги само с 20 вида аминокиселини? Ами защото се повтарят. Аминокиселините са като буквите на азбуката, които се комбинират, за да образуват думи или изречения. На испански имаме 27 букви, но с тях можем да пишем текстове, които са доста дълги. Важното е, за да може да има смисъл, да спазваме определен ред на поставяне на тези букви. Същото се случва и с реда на аминокиселините в протеините. На тази картина можете да видите 20 вида на аминокиселини, които образуват протеините. Те са различни по размер и структура, химична структура, но всички те имат нещо общо. В горната част можете да видите синьо кръгче от едната страна и червено от другата страна. Това, което всъщност се разпознават, става дума за групата на амините и групата на киселините. Затова се наричат аминокиселини. Тази част, която е обща, се използва да се образува веригата. Групата на киселините от аминокиселините се обединява с групата на амините от следващата и така се освобождава молекула вода. Червено с синьо, червено с синьо и така нататък. Останалата от всяка аминокиселина, частта, която е различна, остава да виси на веригата и това е много важно, защото тези части могат да взаимодействат помежду си. Някои аминокиселини имат положителен заряд, а други имат негативен заряд. Някои са хидрофобни, т.е. не обичат вода,
не обичат контакта с вода, а други пък точно обратното, те са хидрофили, т.е. много обичат вода. Когато се образува протеина, веригата на аминокиселините се прегъва автоматично, так, по този начин, че аминокиселините се намират по възможно най-удобния начин. Позитивните се събират с негативните, хидрофобичните се събират помежду си и се поставят в центъра на протеина, обградени от хидрофилите, които пък ги защитават от водата и така нататък. Крайният начин, по който протеина защитава, зависи от вида аминокиселини, които съдържа и най-вече от реда на аминокиселините. Ако променим реда на аминокиселините, това променя и взаимодействията, ще промени сгъването, ще промени крайната форма на протеина. Тъй като формата на протеините е свързана с функцията, за да може един протеин да функционира, е много важно аминокиселините да бъдат поставени по правилния начин. Един протеин, който има грешна аминокиселина или пък променена на друго място, на грешното място, няма да функционира правилно. Помните ли, че говорихме за сърповидно-клетъчната анемия? Болните хора, причината поради която червените кръвни телца са деформирани и не могат да транспортират правилно кислорода, това е защото хемоглобина има една погрешна аминокиселина. Една клетка съдържа хиляди протеини и всички имат супер важни функции, така че клетката трябва да е сигурна, че протеините се образуват правилно. Как го прави? Благодарение на една клетъчна машина, която се занимава с образуването на протеини и се нарича рибозома. Добре, всъщност става дума за стотици от тези фабрики на протеини, които са разпределени в цялата клетка. Това са тези малки кръгчета, които виждате. Те са посочени с стрелкички на картинката. Ако се доближим още малко, можем да видим, че рибозомата вече е по-голяма и е образувана от две части, по-голяма и по-малка част. Рибозомите образуват протеините, от които клетката има нужда, като взима аминокиселините и свързва и ги свързва в правилен ред. Но как рибозомите знаят какво трябва да произвеждат? Как знаят коя аминокиселина да използва рибозома и в какъв ред да ги поставят тези аминокиселини? Рибозомите правят много добре си вършат работата, защото следват точни конкретни инструкции. Откъде идват тези инструкции? Сигурно вече си предполагате откъде? От ДНК. ДНК се свързва много често с плана на един организъм, защото съдържа точните инструкции за образуването на всяка част от този организъм. ДНК съдържа инструкции за образуването на протеините. Всеки един от протеините, от които клетката се нуждае, но тези инструкции са кодирани. Вече няколко пъти казахме, че ДНК е образувано от 4 вида субединици. 4 азотни бази, които ги представяме с буквите А, Т, Г и Ц. Как е възможно само с 4 букви ДНК да даде инструкции на рибозомите, за да се построят хиляди протеини и те да са различни? Лесно е да се разбере, ако си мислим за двоичния код, с който работят нашите компютри. Цялата информация, която съдържа моя лаптоп, е кодирана като една дълга поредица от единици и нули. Но когато се дешифрира, имам видеа, книги, текстове, музика, игри и много други неща. Ние хората сме измислили различни системи за кодиране на информации, като използваме малък брой от различни символи. Друг много известен код е Морзовия код. Има само два символа – точки и тирета, но ни позволява да кодираме, да изпращаме всякакъв текст, като например ето този. Сега ще чуете. Thank you.
dice en el principio. Гласи, в началото Бог създаде небето и земята. Ако искаме, можем да преведем цялата Библия на Морзовия код. За да се дешифрира посланието, имаме нужда да използваме ключа, който да ни показва как да превърнем точките и тиретата в букви от азбуката. Образуването на протеини от информация, съдържаща се в ДНК, функционира по същия начин. Морзовия код, в морзовия код комбинациите от точки и отговарят на определени букви. При ДНК комбинациите от букви отговарят на определени специфични аминокиселини. В този случай буквите винаги се групират 3 по 3. Например, комбинацията CCA кодира аминокиселината пролин, а комбинацията АГТ кодира аминокиселината серин. Тук можете да видите ключа, който използваме за дешифриране на посланията на ДНК. Изглежда сложно, но всъщност не е чак толкова сложно. Използва се, като се започне от центъра и се върви към периферията. Например, ако искаме да знаем какво означават буквите ААА, търсим А от централния кръг, после А от следващия кръг и след това от третия външен кръг. И това ни води до аминокиселина, наречена лизин. Да видим друг пример. Какво означават буквите ГТА? Започваме от центъра, търсим буквата Г, след това Т и след това А. И стигаме до аминокиселината валин. Не е трудно, нали? Сега ще направим едно интерактивно упражнение. Ще ви поставя на екрана сегмент на ДНК с 15 букви, които кодират 5 аминокиселини и ще опитаме да дешифрираме чрез ключа. Когато знаете вече коя е секвенцията на съответните аминокиселини, ще ги напишете в чата. Когато имаме първите 5 отговори, ще спрем упражнението и ще видим какъв е резултата. Започваме. Да видим кой е по-бърз. Hay que hacer las cinco, no solo una, hay que poner las cinco. Не само една аминокиселина, трябват ни 5 аминокиселини. Muy bien. Много добре. Ya tenemos la primera respuesta correcta. Вече имаме първия верен отговор. Така че ви давам отговорите, за да видите дали сте познали. Но поне един човек го е направил правилно. Аминокислините са в този ред: тирозин, аланин, глицин, серин и аргинин. Сигурно има и други хора, които са познали. Това, което току-що направихте, е това, което правят обикновено рибозомите, но те не построяват вериги от 5 аминокиселини, а от много по-дълги вериги, стотици аминокиселини. И го правят много бързо и без грешка. На тази картина виждаме отново рибозома, но в функция, как функционира. Между двете части се прокарва нещо като лента, която носи информацията на ДНК. Веригата от кръгчета, които виждаме в горната част, е протеина, който се образува като следва инструкциите на лентата. Ако можехме да видим рибозомата отвътре,
ще си дадем сметка колко е сложна системата и колко добре е направена. Рибозомата няма нужда да ходи да търси аминокиселини из клетката и да ги поставя на правилното място във веригата, защото тя се движи непрекъснато из клетката и има едни специални молекули, които транспортират и донасят аминокиселините, поставят ги на правилното място. За да няма грешки, всяка една от тези транспортиращи молекули носи само един вид аминокиселина, а от другата страна на молекулата има едни празни места, които съвпадат, където съвпадат с трите букви от лентата, съответните три букви на този аминокиселина, на тази аминокиселина, като ключ към ключалката, така съвпадат. Сега ще ви покажа една анимация на рибозома в действие. Тъй като това става много бързо, ще ви обясня как става. Como va a pasar todo muy deprisa, os voy a explicar lo que vais a ver. И така ще ви обясня. Дългата, тук се виждат рибозоми, дългата жълта молекула, която виждате отдолу, всъщност това е генетичната кодирана генетична информация. Зелената верига е протеина, който е образуван, който се образува в момента, а червените неща, които се движат много бързо, са транспортьорите на аминокиселини. Първо виждаме рибозомата отвън, но ако махнем горния слой, ще видим какво се случва отвътре. Виждаме как расте протеина и по какъв начин се добавят аминокиселините с голяма скорост. Това е генетичната информация на буквите, които са групирани 3 по 3. Транспортьорите се обединяват към тези групи от 3 букви по специфичен начин и освобождават аминокиселината, която се добавя към протеина. Когато се произведе вече протеина, се освобождава от рибозома и се прегъва автоматично според реда на своите аминокиселини. Не ви ли изглежда това невероятно? Това, което току-що видяхте, е една супер упростена версия на това, което всъщност се случва. Процеса на производство на протеини в клетката е много по-сложен. На тази картинка можем да го видим по един резюмиран начин, обобщен. Рибозома се нуждае от информацията на ДНК, за да образува протеини. Но е толкова важна за клетката, че защитена в специално, на едно специално място в ядрото и не излиза никога от там. И само когато се дели клетката, тогава излиза. Така че, когато трябва да се образува протеин, това, което се случва е всъщност, прави се едно копие на част от ДНК, което съдържа информацията за този протеин. И копието е това, което излиза от ядрото и се свързва с рибозома. Машината, която прави тези копия на ДНК, е протеин, който се нарича РНК полимераза. Машината, която прави копията на ДНК, е точно този всъщност протеин. Молекулите, които транспортират аминокиселините, също са копия на части от ДНК и се наричат РНК, но тъй като те предават аминокиселини, се наричат транспортни РНК. Ако се вгледате в картинката, можете да видите рибозома, фабриката на протеини, има два компонента. Протеини, разбира се, и друг тип РНК, който се нарича всъщност рибозомна РНК, и всъщност това е пак е копия на част от ДНК. Миналата седмица ви казах, че системата ДНК-протеини е един чудесен пример за взаимодействие. И сега ще ви кажа точно какво имах предвид. Сега ще обобщим. Нашите клетки, нашето тяло са направени от протеини. Протеините имат много жизнени функции. Функционалността на протеините зависи от тяхната форма. Формата на протеините зависи от секвенцията на аминокиселини. Протеините се образуват в рибозомите. Рибозомите са направени от протеини
и от рибозомна РНК. Рибозомите се поставят, те поставят аминокиселините в такъв ред, който следва инструкциите на информационната РНК и с помощта на транспортната РНК. РНК-тата са копия на фрагменти от ДНК. Машините, които копират ДНК и образуват РНК, са протеини. Знам, че всичко това е доста сложно, но можем да го обобщим по много прост начин. ДНК съдържа инструкциите за образуването на всички клетъчни протеини. Но за да се копират тези инструкции, да се разчетат и да се преведат, трябват протеини. Нека да си представим за момент, че еволюцията на химичните елементи е възможна и електрическите бури и атмосферните газове са образували няколко азотни бази, които съвсем случайно са се свързали и са образували част от ДНК. Да продължим да си представяме, че съвсем случайно редът на буквите е правилен за образуването на малък протеин. И тук трябва да спрем да си представяме, защото въпреки това, да речем, че това е възможно, то не е възможно, този протеин никога няма да се образува. Защото за да се превърне генетичната информация в протеин, трябва други протеини, които да могат да копират ДНК, да образуват РНК, информационната РНК и рибозомите, които също са направени от протеини. Ако се опитаме да го направим наобратно и в нашия имагинарен свят са се образували първо няколко аминокиселини, които са дали място на протеин, протеинът може да издържи известно време, но когато се разпадне, няма да може да произведе друг протеин, защото няма ДНК, която да кодира и да съхрани тази информация. Без ДНК не се образуват протеини. Без протеини ДНК не може да направи нищо. Знам, че това, което ти разказах през последните 5 минути е трудно, но не се притеснявай. Генетиката е много сложна, сложен клон от биологията. Има много хора, които и аз даже не разбирам. Но точно за това става дума. Системата за кодиране на информация е толкова че дори и учените, на нас учените ни е трудно да разберем как функционира. Как може да се е появило от само себе си това. Всъщност, самото съществуване на кодирана информация може да ни накара да стигнем до извода, че ДНК не може да е продукт на естествени и случайни процеси. Знаем от опит, че кодовете ги измислят интелигентни същества, за да натрупват и да предават информация по един ефикасен начин. Затова се използва двоичния код в компютрите. Морзовия код се нарича така, защото го е измислил един господин, наречен Самуел Морз, с намерение да улесни предаването на информация на голямо разстояние. А освен това, генетичният код не е какъв да е. Учените са го изследвали и са открили, че става дума за оптимален код по различни причини. На първо място, групите букви, които кодират всяка аминокиселина, не са избрани случайно, а по такъв начин, че да съкратят по възможно най-голям начин ефектите от мутациите. Ако се вгледате в ключа, който ви показах преди, има различни комбинации от букви, които произвеждат една и съща аминокиселина. Например, има 4 комбинации за пролин. Ако, когато се копира ДНК, се произведе грешка в последната буква, тази мутация няма да бъде много голяма, защото, въпреки че се променя буквата, аминокиселината се остава същата. Дори в случаите, когато една промяна на буква променя аминокиселината, кода е направен по този начин, че за много мутации новата аминокиселина е много подобна на предишната в нейните химични характеристики. Така че протеина ще се прегъне по същия, по подобен начин и сигурно ще може да функционира горе-долу, въпреки че няма да е по съвършен начин. На второ място, и това е невероятно, учените са открили, че генетичният код позволява
на ДНК да кодира различни послания в един и същи фрагмент. Чували ли сте за палиндромите? Това са изречения, които се четат по един и същи начин в двете посоки. Тук имате един пример на вашите езици. Има на испански, а на български се казва «Аз обичам мачи боза». И в двете посоки се чете еднакво. И така, има части от ДНК, които също могат да се четат отдясно и обратно, но в този случай съдържат различни послания. И двете послания имат смисъл. Ако се чете от едната страна, се образува един протеин, а от другата страна се образува друг протеин и двата протеина функционират. В други случаи същия фрагмент на ДНК съдържа информация за образуване на различни протеини, като се взимат само някои части и се оставят други части без да бъдат разчетени. Знам, че това изглежда сложно, но имам един много забавен пример и така ще го обясня. Във времето, когато още не съществували мобилните телефони, хората се изпращаха писма. Това е едно писмо, което е изпаднало от джоба на един мъж от викторианската епоха и някой го е намерил и решил да го публикува. Писмото е отправено до една госпожица. Качеството не е много добро. Затова аз го преписах, за да може да го разчетете по-добре. Съжалявам, че това работи само за хората, които четете на английски, но ще го обясня за останалите. Писмото е доста неприятно, защото мъжът казва на дамата, че вече не я обича и че вече му е скучна и че ако обича, да не му пречи повече, да не му досажда и повече да не влиза в контакт с него. Няколко секунди ще изчакам, за да успеете да изчетете цялото писмо. Но излиза, че ако премахнем един ред от всеки два реда, писмото все още има смисъл, но съдържа съвсем различно послание. Става дума за скрито послание, вероятно за да се скрие от родителите на девойката. Ако отново го прочетем по този начин, излиза, че всъщност той всъщност и се врича в вечна любов. Представете ли си колко е трудно да се напише такъв текст? Трябва много интелигентно, за да се скрие послание, любовно послание в писмо, което всъщност говори за омраза и двете да имат смисъл. Точно това намираме в ДНК. Много фрагменти на ДНК съдържат различни послания, които имат смисъл. Едно послание в друго послание и клетката е способна всички тях да ги дешифрира. Тези неща толкова много ме вълнуват, че мога да продължа да говоря за ДНК часове наред, но аз ви казах, че ще имаме повече време за въпроси, така че ще приключвам вече. Искам да приключа с цитат от един известен учен, Франсис Крик, който е един от откривателите на структурата на ДНК и е получил Нобелова награда за това. Франсис Крик казва, че биолозите трябва да си напомнят непрекъснато, че това, което виждат, не е било проектирано, а е еволюирало. Защо би казал нещо такова? Ами защото биолозите и по-специално генетиците трябва да направят голямо усилие, за да продължат да бъдат еволюционисти. ДНК с всичките чудеса е като подписа или печата на Бога във всяка една от нашите клетки. Излиза толкова е очевидно, че за да се пренебрегне, трябва да се направи съзнателно и съвсем умишлено усилие. Трябва непрекъснато да си повтаряш не е дизайн, не е дизайн, не е дизайн. Защото ако си честен и изучаваш генетика с отворен ум, си даваш сметка именно за точно за обратното, че това, което изучаваме биолозите, е пълно с дизайн, навсякъде и на всички нива. Мисля, че има стих от Библията, който е
прекрасен като заключение. Това е Псалм 139, 14 стих и казва следното: ще те славя, защото страшно и чудно съм направен, чудни са твоите дела и душата ми добре знае това. Следващата седмица ще говоря за тайните на ДНК с темата епигенетика и предварителна адаптация. Миналата седмица нямахме време за въпроси, но имаше някои много интересни и бих искал да ги коментирам. Игнасио попита: има ли доказателство за прехода между сбора от химични вещества към сбора от протеини, които да дадат място на жив организъм? Това е много интересен въпрос. Миналата седмица обяснихме експеримента на Милър и Юри, при който част от различни газове са произведени някои аминокиселини. Също така ви казах, че експеримента е повторен в различни лаборатории, като са променили газовете и действително са успели да образуват някои молекули, органични молекули по-прости. Това може да изглежда обещаващо за изследването за натуралистите, но всъщност е точно обратното. В допълнителните материали ви оставих една статия, която обяснява защо това е така. През 70-те години са постигнали всъщност до образуването на няколко тухлички. Това дори не са протеини. Дори не са и прости протеини. Това са само групи от аминокиселини. По две, по три, нищо повече. И въпреки, че могат да образуват по-дълги вериги, те не биха били протеини, защото протеините не са вериги от аминокиселини, просто свързани случайно. Те имат предопределен ред, като буквите от текст. Ако не, не служат за нищо. Друго важно нещо, което трябва да имаме предвид, че всички тези експерименти са се извършвали в лаборатории и са проектирани от интелигентни учени, които знаят много добре какво искат да постигнат и са модифицирали видовете газове, количествата, условията, докато го постигнат. Така че всъщност тези молекули, органични молекули, са резултат на интелигентен дизайн. За тези, които имате интерес по темата, препоръчвам ви да видите видео на Джеймс Тур. Това е учен, молекулен инженер, неговата работа е да образува химични вещества. В своите беседи той обяснява защо абиогенезата е невъзможна. Казва, че органичните молекули са много трудни за образуване. Дори за специалист, трябва да се следват много деликатни процеси, трябва да се контролират всички променливи и освен това, дори да постигнеш нещо, трябва да го извадиш от неговите условия, да го стабилизираш, защото иначе ще се разпадне за часове или за минути. Невъзможно е молекулите, органичните молекули от на първата клетка да се образуват сами в някаква субстанция, било локва, било лед или в пространството и да останат така хиляди години и да се съвсем случайно да се превърнат в молекула. Така че няма никакво доказателство за този преход между простите молекули и протеините. И няма също така доказателство, няма връзка между протеините и живите същества. Напомням ви, че дори да имаше, молекулите трябва да бъдат поставени на определено място в пакет, иначе няма да бъдат живи. Вторият въпрос на Ерика. Кой елемент е този, който позволява живота? Например, едно животно, което има всички свои функции, жизнени функции, изведнъж умира. Отговорът, краткият отговор е не знаем. Просто не знаем какво е живота. Не знаем как така, каква е разликата между една жива клетка и мъртва клетка, защото всички компоненти, всички молекули са там и въпреки това изведнъж всичко спира. Основната разлика между живата клетка и мъртвата клетка е, че химичните реакции спират. В една жива клетка протичат непрекъснато някакви неща. Клетката образува протеини, транспортира от едно място на друго, изпраща информация извън клетката и вътре в клетката, взаимодейства с различни материали с външния свят, пречи на някои вещества да влизат в клетката. Всичко това
го прави, за да продължава да бъде жива. Като Алиса в страната на чудесата, трябва да тичаш колкото можеш, за да останеш там, където си. Ако определени химични реакции в клетката спрат, се образува реакция, верижна реакция, защото клетъчните функции зависят едни от други. Проблемът е, че това е необратимо. Колкото до и когато всъщност системата спира, органичните молекули започват да дегенерират. Въпрос на минути и нищо не може да се направи. Това е, което наричаме, което наблюдаваме, но същественият компонент на живота, ако съществува, не сме го открили. Следващия въпрос е за РНК. Така че се радвам, че оставих за тази седмица, защото вече знаете това, за каквото говорим. Пол пита, възможно ли е РНК да се появи преди ДНК? Сред теориите на химичната еволюция на живота има една известна, която предлага именно това. Първата органична молекула не е протеин на ДНК, нито пък ДНК, а РНК. Причината за това предположение, че РНК е многолика молекула, от една страна си прилича на ДНК, образувана е от същите букви, почти същите, така че може да съхранява генетична информация, но от друга страна може да образува триизмерни структури и да реализира клетъчни функции, като транспортиране на аминокиселини и дори да знае, да действа като ензим. Може да контролира някои химични реакции. Някои учени мислят, че света на РНК е добро решение за произхода на живота, защото елиминира проблема за това какво е било първо, дали ДНК или протеините. Но това предложение има своите проблеми. Първо, РНК е много, много нестабилна молекула. Разпада се за минути. Така че ако в някакъв момент можеше да се образува съвсем случайно една молекула РНК в вода или в лед или в метеорит, щеше да изчезне преди да може да се преобразува в нещо повече. От друга страна, въпреки че РНК може да извършва различни функции, не може да върши всички функции, от които се нуждае клетката. Така че пак стигаме до проблема за образуване и да събиране по правилния начин на останалите компоненти, от които има нужда. Освен това, въпреки че първите живи същества използват РНК вместо ДНК, трябва да обясним откъде идва генетичния код. Как са се създали оптималните еквиваленции между групите букви и аминокиселините? Как са се създали първите рибозоми? Или пък РНК, които транспортират и свързват всяка група букви с специалната аминокиселина. Освен това, ако първите живи същества са използвали РНК, също така е необходимо да се обясни как са спрели да го използват, как се е появила все пак ДНК, как се е произвел прехода между функциите на РНК и ДНК. Това са само някои аргументи, които оспорват достоверността на тази теория. Но в допълнителните материали ще ви дам една статия, която обяснява това по-подробно. Последният въпрос за от миналата седмица е от моя приятел Андрес и казва следното. Изкуственият интелект, който е доста напреднал, може ли да се счита за живо същество? Всъщност не очаквах този въпрос и въпреки това ми се струва доста интересен въпрос. Аз лично смятам, че не, защото не изпълнява реквизитите, за които говорихме миналата седмица. Изкуственият интелект не е образуван от органични молекули, не разменя материя и енергия с околната среда и не се възпроизвежда. Единствената функция, която би могла да извършва или поне привидно е връзката, отношенията, защото е способен този интелект да получава информация и да реагира вследствие на това. В контекста на тези вебинари въпроса на Андрес е доста подходящ, защото ако се стигне до такъв интелект, изкуствен интелект, можем да кажем, че човешкото същество е създало живот. Аз не го виждам, но дори да се стигне до там, до
консенсус между учените за това, че изкуственият интелект е живот, ще говорим за живот, който е създаден от интелигентния дизайн. Не знам колко въпроси имаме днес. Много въпроси имаме. Ще отговорим на някои от тях и другите ще ги видим другата седмица. Ще оставя някой за друг път, например. Ако Бог е създал човека способен да говори интелигентно същество, защо науката ни говори за примитивно същество, което не е можело да комуникира? За това ще говорим в последната ни тема, когато говорим за произхода на човека. Така че малко търпение, моля. Пол ни пита къде се случват грешките, мутациите. Мутациите са грешки, когато се копират в ДНК. И големите мутации са тогава, когато се образуват половите молекули. И трябва да се копи половината в яйцеклетките, когато се копират. Тази грешка всъщност преминава в следващото поколение, точно в тези полови молекули. Някои мутации не се забелязват много, но въпреки това съществуват. Ако не е добре копирано, тогава всъщност има поправки. И въпреки това се случват грешки. Някои успяват да минат, някои грешки успяват да минат. Зависи от промяната на протеина. Какъв протеин е заменил друг протеин? Сериозността на тези грешки зависи от това какъв протеин е заместил оригиналния протеин. Имам въпрос за рака и за ваксините. Сложно е да се обясни веднага, затова ще ги оставя. Ще се опитам другата седмица да ги обясня. Тогава ще говорим за епигенетика и ще говорим малко за рака другата седмица. Каза, че какво казват еволюционистите за темата, за която говорихме днес, че не може да има протеини без ДНК и обратно. Има различни предположения, но няма механизъм, който да обясни напълно това. Как са се появили първите протеини? Всъщност първите протеини, идеята, че се появяват първите аминокиселини, защото те могат да се произведат в лаборатория, видяхме го вече. И тези аминокиселини са се обединили помежду си. Също така има експерименти. Това са експерименти само с един аминокиселин, с един вид. И те свързват се по две, по три, но това изобщо не е протеин. Но и да беше протеин, няма обяснение как точно се е образувало ДНК, което да кодира тези протеини. Проблема е в кода. Как да се постигне предаването на информация? И един от вариантите, едно от предложенията е хипотезата за света на РНК. Че в началото не е имало ДНК и протеини, е имало РНК. Но РНК е вършило и двете неща. И код, информация, генетична информация, РНК е вършило всичко.
но казахме, че и тази теория има много проблеми и не може да се обясни също и по какъв начин се е стигнало до днешната система. И не се знае. Оставям ви. Ще я спрем тук. Днес много, много време говорихме. Много обичам тази тема. Другия път ще опитам да отговоря на повечето въпроси. Питате ме за ваксините, за коронавируса. Има общо с РНК, но ще говорим друг път за това. Спираме тук. Много ви благодаря за вашето внимание. Бог да ви благослови. Ще се видим следващата седмица.